Джеймс Бролин, Ричард Раунтри, и Джон Кларк Гейбъл. Във филма "Лошият Джим". Участват още Хари Кери Джуниор, Рори Калдун, Тай Хардин, Пепе Серна, Брус Кърби, Джо Джордж и други. Оператор Дейвид Голие. Музика Джейми Шериф. Сценарист и режисьор Клайд Уеър. Не стреляйте! Долу оръжието! Бял съм. Забрави, докато не те видя с вдигнати ръце, сър. Все едно, какъв цвят са. Вече ги вдигнах. Имате ли храна и вода? По дяволите. Приятели така ли пристигат? Канех се да извикам, но... Доста е зле. Някак не се връзва. Някой го праща да ни провери. Ако го гонят, конят щеше да е запенен. Той го водеше. По-добре е да си държим очите отворени. Утре ще му мислим. От 3 дена няма и следа от команчите. Да, знам. Уж всичко е спокойно, но... Дали ще изкара нощта? И да ни изкара, като седим будни, ще се промени ли нещо? Ще огледам наоколо. Вие го преместете.
Къде ще го оставим? Не кърви от никъде, доколкото виждам. Просто е изтощен. По-кротко, по-кротко. Успокой се. Кротко! Кротко! Чули, глупако? Стига! По-кротко, момче, по-кротко, чули? Добро, момче, кротко, кротко. Аз ще го вържа. Само си приказваш. И как ще стане? Не виждаш ли, че са стреляли по него? Ще го застрелям аз. Затова е подивял. Виж, Стари рани. тази тук обаче ми се вижда скорошна. Никое животно не бяга от мен. Прадядо ми е бил Санди Джаксън в Нью Орлианс. Стига приказки. Понякога беше доста зъл. Мама все казваше, че от старите му болешки. Само, че това тук не е Анди Джаксън, а само някакво тъпо животно. Чудя се откъде ли са. Откакто припадна, не е мръднал. Още диша. Дай му малко кафе. Може да има нужда от почивка. Или да го ухапала змия. Или ще ни навлече неприятности и на нас. Опазил ни Бог. Май идва на себе си. Сър, ние ще тръгваме. Отиваме на юг. Ще ти оставим малко боб, може би и вода. Кон. Трябва ми кон. Ти си имаш кон. И то какъв? Ще ви платя. Имам... Не, нищо не сме пипали. Освен това тук. Да. Изпразних барабана, за да не се нараниш. Имам пари. Ще ви платя $50. Злато. Нямаме резервни коне. Само с нашите сме. Ще направим замяна. Ще ви дам $20. Или $100. Проклети индиански кон. Убил си индианец и си му взел коня. Не съм. Кълна се, не съм. Сигурно са по петите му. От 100 мили не съм виждал индианци. И ние не сме от тогава, Биди. Може и да казва истината. Как успя да го направи? Съгласен съм. Чакай малко. Аз ще направя размяната, Биди. Ако го е откраднал от бял, става още по-лошо. Конете мой. Да, бе, не можеш да го яздиш. Беше на приятел. На партньора ми. Той умря. Как така умря? В една суматоха. Пребиха го. И ти му взе коня? А ти какво щеше да направиш, ако твоят беше избягал? Ти не си каубой, виж си ръцете. Казах ти, че не е зареден. Едва ли ще е трудно да разберем с какво се занимава. Казвам се Вирджилио Сегура. Шерифът ме гони от една седмица из цял Тексас. Останах без храна и вода. Обзалагам се, че има награда за теб. $500.
Толкова носи у себе си. Дайте ми кон и вода. Защо да се забъркваме, като можем да си получим и наградата? Честно казано, не знам. Не ми харесва идеята да го продадем на шерифа, даже и за $500. Като каубой тези пари ги изкарваме за 3 години. Не знам. Той нищо не ми е направил. Ние не сме законът, Биди. Казват, че си обирал банки и си убил човек. Май е истина. Боже мили. Казват, че си от хората на Били Хлапето. Някои удари ги направихме заедно. Застрелвате човек без да се замислите. С нощи, като дойдох, ви заварих да спите. На какво разстояние беше, като изцвили коня ти? В обсек ли бяхме? Биди, той има оръжие и в кобурите си. Приятели, предложението ми още е в сила. Помислете си добре. Ако ни видят заедно, не се знае какво ще си помислят. Размяната да е с моя кон. Плюс $20, после тръгвам на юг. Добре, така да бъде. Дай на Джон ти $20. Партньори сме, нали? Искам да купя и храна. Ще ти дам малко сушено месо. Ето. Монети от по $20. Вземи една. Не. Как ще ти взема 20-тачката за късче месо? Задължен съм ви. Няма защо. Не ни влиза в работата. Защо имаш проблеми с закона? Задължен съм ви. Може пътищата ни да се пресекат пак, ако се отърва от шерифа. Едва ли. Тръгваме в различни посоки. Не се знае. Кой знае къде ще те отведе пътя, ако криволичи насам натам. Вземи си парите, амиго. Не мога да ги взема. Не е закон като този. Той си заслужава, сигурен съм. Не, ако е краден. Никой няма да обвини животното, амиго. Не и на този свят. Не ми се вярва да си му помогнал много. Шерифът Гарът го хвана. В Ню-Мексико. Не, ти трябва да знаеш повече. Адиос, амигос. Ще му викам Джим. Така се казваше дядо. Той ме отгледа. Биди, ти ли си мислиш, че това е конят на Били Хлапето? Джим е мой кон. Да тръгваме тогава. Лошият Джим.
Забеляза ли? Какво да съм забелязал? През целия път препуска така. Защо не? Остават ми стотици мили. Смесен магазин. Си-Джей, господата пристигат от север. Радвам се да ви видя, момчета. Доста път сте били, като гледам. Да, сър. От карта Вали. Така е. Карта Вали. Бях следотърсач там, но от години не съм ходил. Я да видим, какво взимате? Боб и брашно. $2 ще стигнат. Добре, хайде, нека да е $1.50. Благодаря ви, сър. Моля. Пак заповядайте. Отбийте се и следващата година. По колко са прасковите? $1 за консерва. Цял $1 за кутия? Заради транспорта, синко. Докараха ги от Сейнт Луис. 3 кутии. 3 кутии. Да не надуши някой звяр, но около гъмжи от тях. Той и котка няма да подуши. Преди малко май чух нещо. Грамотевица. Не беше грамотевица. По-добре е да се огледаме. Ясно играят някаква игра, луда работа. Дядо ми каза, че и французите я играели. Викат и лакрос. Какво? Лакрос, нещо такова. Така викат на играта и на стиковете. Големи мъже, а са като деца. Дядо каза, че залагали и пари и даже. Май се опитват да вкарат онази топка в вратата. Така е. Не е трудно. Както виждате, не е толкова лесно, ако ти си изпречи някой и те спре. Не е никак лесно. Я го виж оня високия. Гледайте какво прави. То е ясно какво прави.
Какъв ден, момчета? Намерихме и дърва, и вода. Да тръгваме. Няма нужда да яздим през нощта. И без това ни чака планински пробег. На мен изобщо не ми се спи. Аз пък съм гладен. Аз не съм. Няма да намерим по-добро място от това. Да, бе, виж колко е мръсно. Ще сварим боб, имаме и бисквити. Отивам за прясно месо. Имаме достатъчно сушено. Не ми се яде сушено месо. Биди. Значи ти мислиш, че това е конят на хлапето, а? И Сегура беше сигурен. Под дяволите. Явно успя да намери прясно месо. Сегура носеше $500. Видях ги в ръцете му. Ако ги бяхме взели, щяхме да нарушим закона. После щяхме да го пуснем. Нямаше да е същото. Той не ни купи, Джонти. Ние не сме законът, Джонти. Ние нищо не сме. И ти си каубой, като нас двамата. Това е положението. Може би да, може би не. Като Исус в планината. Мъжете не са родени да орат с плугове или да продават обувки. Мъжът иска собствен дом. Някой да не се кани да умира. И да ти остави наследство, Джонти. Едва ли ще е повече от няколко стотин. Биди, от колко години си каубой? От 20. И 3 години на фронта. Нямам намерение да блъскам докато стана на 50. И колко си спестил? $30 с премията. Ами и часовникът, той колко струва? 15? Скъпе. Сегура ни купи поне плодове. По $1 за кутия. Ще стигнем Ласки Спрингс на мръкване. До август има достатъчно вода. Ще помисля утре сутринта какво ще правя после. Родните места изглеждат прекрасно. Да, сър. Супер. Няма да се върна. Синко, ти си дочака парите. Щом така си решил, действай. Какво толкова? Не всеки би поступил като Биди. Не е така. Аз нямам проблем, ако друг е босът тук. Никой няма да умре, Биди. Няма наследство. Сам ще отида да си го взема. Това вече е приказка. Един мъж не може да офейка. Някои могат. Сегура може. С $500 в джоба си. За тези пари се купува ранчо.
По дяволите, момчета. Хайде да се напием. Стига сме висели тук. Не прилича на останалите. И шерифът не е като другите. Не ми се вярва да са му дали значка, за да си закопчава с нея елек. С оръжие в ръка е същия като останалите. Сигурен съм, че е така. No use struggling. You've been beat. It's time for singing with your feet. Singing with your feet. Singing with your feet. Singing with your feet. The music wants a pair of shoes, and it don't seem to matter whose. You've been chosen. Get out your seat and start singing with your feet. Singing with your feet. Singing with your feet. Singing with your feet. Yeah, sing it. Come on and serenade the floor. Come on and dance. Yeah, that's what your feet are for. Well, now you got it. How you doing? Toes sure like the chance to groove. So keep it simple, nice and sweet. While you're singing with your feet, singing with your feet, singing with your feet, singing with your feet. Yeah, on and sing it now. Можем да влезем вътре и да вземем всичко. Ами ако откажат да ни дадат парите? Може и така да стане. Джонти. Няма да ни създадат проблеми, като видят, че сме въоръжени. Ами ако го направят, тогава. Би ли застрелял човека, ако се стигне до там, Джонти? Няма и да помръднат, като видят, че сме въоръжени. Добре. Вземаме парите и се умитаме. А какво ще направи шерифът? Докато разбере, отдавна ще сме избягали. Да. Ще ни погне с цяла шайга, както стана със Сегура. После ще бягаме цял живот, да знаеш. Не съм ви молил да идвате. Ще се справя и сам. Още малко. Не ми пука за парите. Няма да стане така, Джонти. Няма да се справим. Все някой от банката или в града може и да стреля по нас. И тогава какво? Ако някой стреля, тогава ще стрелям. И аз. Не съм убивал човека от войната насам. Като не броим индианците. Веднъж бях загазил яко и изведнъж стана. Предполагам, че убих един. Щом стрелят по теб, какво друго ти остава да направиш? Да, няма съмнение. Ще ми купите ли пиене, момчета? Купете една бутилка и елате горе да поработим малко. Колко искаш за една такава бутилка? $5. Какво ще кажеш за онова момиче до пияното? Колко искаш, за да ни я пратиш горе с бутилката? За $50 става. 50? Давам дясната си ръка. Не, госпожица Кели работи само с пари. А и сега почти няма хора, така че... Ако имате $50, момчета...
perhaps from knowing darling Callie. Сам Тилман ни е шериф, момчета. Откажете се. До сега не са ни обирали. Кажи му на твоя шериф, че на Били Бони не му пука за някой си Сам Тилман. Бъди парите! Стой мирен, за да няма проблеми. Някой идва. Не виждам как на Били Бони ще му пука за нещо. Пат Гарет се погрижи за него. Хвана ли го Били, а? Така ли? Целият щат разбра. Стига приказки. Сегура, как върви? Изпразнихме ги, хлапе. Трезорът, отвори го. Ще довтаса целия град. Трезорът. Шерифа държи ключа в офиса си. Лъжеш! Не, кълна се. Тилман така командва тук. Сбъркал си града, момче. Млъкни, никакви приказки. Достатъчно взехме. Той не лъже. О, не, сега пък идва и каруца. Кълна се Бог, мистер Бони. Добре, изправете се до стената и не се обръщайте. Ще ви гледаме отвън. Хайде! И не мърдайте, защото гледаме. Шерифе! Шерифе! Обраха ни! Можехме да минем и напряко. От 20 мили насам няма жива душа. Ей, имам лошо предчувствие. Взехме парите, никого не сме убили. Чисти сме. Какво повече искаш? Може би трябваше да тръгнем на запад, да се върнем. Както се бяхме разбрали. Никой нямаше да разбере. Свърши се с каубойството. А защо не се върнем, все едно нищо не се е случило? Кой знае, че сме ние? Прави каквото искаш. Аз реших. Джон, само казвах, че... Ще обирам банки, докато не съберат достатъчно. И кога ще стане това? Само от тази банка взехме към $500. С тези пари може да се купи земя. А банкерите не ни ли обират с техните ипотеки? Разбира се, че има смисъл. Значи достатъчно пари за хубаво ранчо. Така ли? Трябват ми 10 000. 10... Какво? Хиляди? Можем да сме партньори. Ще ги направим за нула време. Няма да е зле. Най-после другите да работят за нас. Така е. Ще ни трябват работници и ние ще работим. Нищо, че сме стопаните. Ще ги накарам да ми викат мистър. Мистър Джулай. Това е истинското ти име, нали? Да, само него си имам. Никога не съм имал друго. Поне до сега. Сега, като се замогнах, викам да си сменя името. Джулай Колман. Звучи много хубаво. Джулай Колман. Сигурен ли си, че мога да използвам името ти? Да, нали сме партньори? Така е, прав си. Знам, че си прав. Съжалявам, момчета. Стига мечти. Време е да се скрием. Защо? Какво става? Не виждам. Я виждам. Точно там, откъдето дойдохме. Нищо не виждам. Как така нищо? Ей там долу, до проклетия хълм.
Стига, биди, облаци прах. Няма жив дявол. Дявол е точно така. Дявол с шерифска значка. Не е той. Не може да бъде. Прекусихме реката, катерихме скали. А той е по петите ни и язди право насам. И не е сам. Може да са бизони или индианци. Не знаеш дали е той. Не се вижда. О, да. Бързо се движат. Или ще чакаш, докато видим значката му. По дяволите. Явно бях до тук. Май кракът му е щупен. Край с него. Добре ли си? Да. Усетих как подаде и се улюля. Вземи си седлото. Този звяр не дава на друг да го язди, Джонти. Той прави каквото му каже. Двама на един кон. Да си каже ли молитвата? Няма да те оставим сам. Хайде, вие вървете. Аз ще ги забавя малко. Не е тук. След хълма. Няма да стигнем до там. Прекалено са близо. Ще стигнем. Спокойно, момче. Джулай, вземи моя кон. Аз ще ги забавя и отклоня от пътя ви. Няма къде да се скриеш. Трябва да стигнем до скалите. С двама на един кон? Ние с Джим ще стигнем. Ще се обзаложиш ли, че няма да сме първи? Добре, де. Никой кон не може да препуска така. Умори го. Нищо му няма. Ей, там е хълмът. Искаш ли да загубиш още 100? Няма да ти убивам коня. Проклет да съм, ако си помисля, че няма да успее. Набрахме преднина. Да се качим горе. Нека конете си починат. Да намерим скривалище. Още са по петите ни. Те няма да се откажат. Ние също. Започна да става ясно, нали? Човек като реши нещо.
Онзи на сивия кон сигурно е Тилман. Проклет да е. Не бива да излиза така напред. Така ще влезе право в капана. Явно си мислят, че сме продължили напред. Значи се сбъркали. 8, 9... 9 срещу 3. Сам Тилман явно много го ценят. Дори не намали темпото. Ако не беше той, с другите щяхме да се справим лесно. Дяволите да го вземат. Защо не се върна? Защо гледа право насам? Тилман! По дяволите! Улучи го! Видяхте ли? Улучи го! Падна! Паднаха двама. Дръжте ги далеч от скалите. Отказват се, Джон Ти. Джон Ти, стига. Отказват се. Улучихме шерифа. Ще размислят. Обзалагам се, че ще се откажат. Ще го закарат на лекар. Има двама, които не помръдват. Забрави за доктора. Вече не сме в неговия район. Няма право да ни преследва тук. Няма как да ни преследва вече. Два от конете се разхождат наоколо. Дали да не хванем единия? Аз ще се погрижа. Ти ги наглеждай. Доведи ми онзи сивия. Шерифът яздеше сивия, нали? Да, нали видяхме, че язди сивия. Тръгват си. Май не искате да чуят за нас. Май си прав. Сигурен съм, че ударих един. Виждаш ли онзи с зеленото сако? Онзи отпред. Май го оцелих. Трудно е да се каже. При тази покотевица. Трудна работа. Така е, прав си. Но мисля, че го улучих. Не мога да търпя разните му магазинери. Чиновници и каубой. Кротко, момче, кротко. Няма ги. Отървахме се. Сигурно. Решиха, че сме тръгнали за Оклахома и че ще минем през Ню Мексико, както направихме. Никога не съм бил в Ню Мексико. Веднъж ходих в Ел Пасо. Няма какво толкова да му гледаш на Ню Мексико. Няма да видя Ел Пасо, ако тръгнем на юг. Няма и какво да видиш. Чух, че около Санта Фе намерили сребро. Не съм чувал. Един приятел разказваше. Извозвали го с вагони право от мините. Сигурно има охрана по вагоните. Нищо не каза за охрана. Майната и на охраната, ако е пълно със сребро. Няма да е зле да хвърлим едно око, нали?
Предпочитам да обера вагон пълен с сребро, отколкото 8 банки. Проклетият влак ще е пълен с охрана. Добре да и така да е. Ако вагоните са пълни с сребро, ще ги оберем. С или без охрана? Щом като убихме онзи шериф, какво значение има вече? Да, май вече няма. Тогава? Коя посока е Санта Фе? Cada vez que veo me siento tan mejor. La luna en su pelo, amor en sus ojos. El mundo es hermoso por donde ella va. Va por las estrellas, yo quiero su amor. Andando las montañas y noches en el mar, pasando los desiertos, quisiera yo estar. Amor de mis amores, quisiera yo estar. Санта Фе. Вагони със сребро. Каза ми, че ги е видял с очите си. Денвър. Да не е казал Денвър. Не, каза, че е в Санта Фе. Значи е проклет лъжец. Има банка. Не бихме толкова път само заради една банка. Май така стана. Какво значи това? На път за Денвър е, нали? Денвър? Под дяволите, нали каза, че тук имало сребро? Няма да говоря повече с теб. Обираме един вагон, после отиваме в Мексико или Южна Америка и се заселваме там. Чух, че в Южна Америка хвърляли железни топки по говедата. Денвър. Да имаш по-добра идея? Никога не съм имал идеи. Все някой ми казваше какво да правя и аз го правех. Не, нямам. За мен няма значение, Джон Ти. Нека бъде Денвър. Денвър. Сеньори, сестра ми има стая. $5 за нощувка. Ти нямаш сестра. О, имам, сеньор. Много сестри. Онази там харесва ли ти? Или дебелата? Имам сестра за всеки. И по 2 даже, ако искаш да ти стоплят и гърба. И краката си не бих стоплил с тези. Вкъщи също имам сестра. За вас, сеньор. $10. Тя не е като нези дебелани. Няма значение. Дай $1 на майка си. Истинската ми сестра е девствена. Кълна се в девата на Гваделупе. Девствена ли? Кълна се в мъртвия си баща. Големия бюст на мама. В очите на... Добре, стига. Че ще ни пратиш директно в ада с клетви. Избери по някоя дебелана за приятелите ми. Сега пък къде тръгна? Наричу? За Денвър. Денвър. Приятелите ми още ли са в бара? Да, сеньор. Ядоха, наспаха се. Сега пак ядат. Не мисля, че и на тях им сготвиха като на мен. А, не.
Сестра ми Лус е само за шефа. Само че аз не съм шеф, Бето. Знам. Разбрах го, като се погрижих за конете. Кажи на сестра си, че е красавица. И то голяма. Добре, и тя те харесва. До сега не е харесвала никой от... Да, знам, разбрах. Кажи, че за мен тя беше девствена. Да, ще й кажа. Може и на английски да я науча. За да й го кажеш сам другия път. Да, точно така. Другият път. Издирват се 3 мъже за банков обир. Награда от $300 за последно видени в Аризона. Издирвани за банков обир. Награда $500. Награда $1000. Издирват се живи или мъртви. Награда $3000. Джулай, Джон Ти Колман и Бенджамин Дейвид се издирват за убийство в Аризона, Тексас и Колорадо. Шайените. Нищо не можем да направим. Стига са си гърмели патроните на празно. Смотани фермери. От Охайо, Алабама и прочи. Да вървят по дяволите. Проклети тъпи фермери. Получиха си заслуженото. Като не ги искат, защо идват?
Бягайте! Бягайте! Хайде! Хайде, бързо! Върнете се в каруците! И не стреляйте, докато не ви кажем. Подкарайте каруците! Хайде! Хайде! Напред! Вкарайте конете вътре, в кръга! Съберете каруците, една до друга. Хайде! Стой, стой! Стой! Спри, подяволите! Точно тук! Вържете мулетата, съберете ги! Закарайте конете и там. Не хаби, патрони! Кой ви е водач? Казвам се Том Джефърд. Боже мили, ти си фермер, знаех си. Избраха ме за водач. Страхотно, нали? Освен гробове, друго скоро няма да копайте. Докарайте каруците! Мистър, задължени сме ви. Ще се справим и сами. Мразя фермерите. Не ми се иска да ти прострелям коляното. Искам да съм сигурен, че тези хора ще стигнат до мястото, на където си ги повел. Ще им кажа да правят каквото кажете. Виждаш ли ги как чакат? Понеже искаха да ви пречукат, да дойдат и да плячкосат кервана. Видяха, че ние се намесихме. Те какво ще правят? Ами вождат им ще измисли някакъв нов план. Не сте сами. Цяла група скаути сте, нали? Не, няма други. Не сме скаути. Значи, сме го закъсали както и преди. Не искам пак да те удрям, Джефърд. Имаме 16 пушки, по 30 изстрела най-много. Вие от кога стреляте по тях? Казаха ли нещо или нападнаха? Ами, те се опитваха... Какво? Искаха коне и крави и разни неща. И ти им отказа? Тези хора са бедни, човече. Няма какво да им дадем. Рискуваш живота им. Ей, Джулай, закарай им добитъка и двата коня. Чакай, къде поведохте животните? Да оправим поразиите ти. Влизайте вътре в каруцата. Не ми изглежда много повредена. Дадохте им конете ми. Сега кой ще тегли каруцата? Ще им оставите и няколко каруци. И какво ще спечелим, като покажем слабост? Ще ни преследват и ще вземат всичко. Какво ще направите, ако някой нахлуе в земите ви в Охайо, мистър Джефърд? Индиана. Добре, Индиана. Няма да ги оставите да избягат, нали? Не, същото. Те са диваци. Какво ще направят сега? Май си убил няколко от техните, а? Не мисля, че съм... Колко ранени имаш? Няколко. Тези диваци са полудели. Нахлуха тук, взеха да ни налагат с тия тояги, а после се оттеглиха с крясъци. Мен ме оцелиха в рамото. Диваци са. Само за бройката. За индианците е важна славата. Не си падат по убийствата. Ако не сме ги научили вече.
Добре, че хората ти не стрелят добре. Явно са доволни. Значи всичко свърши, така ли? Няма да ни тормозят повече, нали? Не, това е номер. Пак ще ни нападнат, ще видите. Не, няма, не и тези. Накъде сте тръгнали, Джефърд? За Монтана. Скоро ще напуснете земята на шеяните. После са сиоксите, а след тях са черните пети. Успех, мистер Джефърд. Бог ми свидетел, че ще ви потребва. Благодаря ви, мистер. Колман, мадам. Джон Ти. Спасихте ни живота. Баща ми и той... Синко, не искаш ли да дойдеш с нас? Няма как. Поне за ден. Имаме храна, дъщеря ми ще ви опече страхотен сладкиш. Какво правите в тази пустош, Джефърд? Бяхме закъснели с 2 седмици, като стигнахме в Сейнт Луис. Решихме да настигнем другите. Не сме виждали хора наоколо. Нали видяхте, че има индианци? Денвър е на север, Санта Фе на юг. Може да ги намерите там. Ще изостанем с 2 седмици, синко. Имате ли праскови? Праскови ли? Да, в консерви. Не. Понеже споменахте за Сейнт Луис. Няма ли да промените мнението си? Съжалявам, мистер Джефърд, имаме работа в Денвър. Добре, късмет и на вас. И благодаря за помощта. От тук нататък всичко ще е наред, мадам. Кажете на баща си да обуе мокасини или други бутуши. Те видяха, че нямате нищо повече. Няма да има проблем. Казвам се Мери Елън. Господи, какво красиво име е. Мери Елън. Как изглежда Монтана, мистер Колман? Не знам точно, мис Джефърд. Чух само, че Господ отсядал там, като слиза да ни види. И Индиана е много хубава. И там не съм ходил. Винаги съм искал да видя Монтана. Особено сега. Надявам се да го направите, мистер Колман. Да дойдете в Монтана. Чудя се, как ще се оправят. Проклети тъпи фермери. Не е лошо да гледаш добитък. Нали и ние това правехме? Толкова време мина. На мен не ми харесваше. Тези хора инвестират целия си живот в фермерството. А то не им носи кой знае какво. Виж Биди. В джобовете му има повече пари, отколкото щеше да изкара през целия си живот. Това пък какво значи? И аз не знам точно. Поне не станахме фермери или пък проклети каубои. Вече не. Сигурно пак си прав. Вече напуснахме района му. Много шерифи и 5 пари не дават за граници. В тази хайка участват мъже. Изгубили парите си заради обира.
Луната е слаба. Не могат да различат следите ни. $287 на човек. Изглеждаха ми повече, като ги взехме. Това си е целогодишна надница, все пак. По-добре поспете. Аз ще съм на пост първи. Не знам дали това е добра идея. Трябват ни храна и муниции. Може хайката да се върне, ако са ни проследили до тук. Разкарахме ги. Хайде, иди. Никога не съм виждал подобно клеймо. Двойно си. Оклахома или по-скоро да е Ню Мексико. Докато се довлечем до тук... Готино място. Всички слухтят. Я да видим. Ще спим далеч по-добре, ако знаем, че между нас и гражданите има ясна граница. Момчета, аз съм Сам Харпър. Идвате на време за вечеря, но закъсняхте с месец за работата. Вечерята ни устройва. Не сме дошли да търсим работа. Мястото е на Чарлз Картер. Пише се с двойно си. Мистер Картер има първокласни стада. Чисто кръвна порода. Докара ги от изток. Мистер Картер обича изчистените линии. Затова и клеймото му е само двойно си. Чисто и ясно. Я иди кажи на Ли Хон да предвиди още 3 за вечеря днес. Благодаря, сър. Благодаря. Той твичи като прасе. Да не ти пука, китаец е. Обаче готви като бог. Сега щехме да поправяме огради. Още после. Щяхме да поправиме оборите на мистер Уайт. Казват, че в Монтана валяло сняг още през юли. Не знам, не съм чувал. Казват, че в Калифорния, като хвърлиш камък от планината, докато стигне до долината, събирал толкова сняг, че заприличвал на вагон и се търкалял чак до мъртвата долина. Един приятел каза, че го е видял с очите си. Видял голяма снежна топка насред онази пустиня. Да не е онзи, дето видял и вагоните с сребро в Санта Фе. Сега, като питаш, май той беше. Сигурно човек вярва на всичко, ако през живота си виждал само задника на крава.
Вече няма да има кой да ни разправя подобни неща. Съжалявам за крака ти, Биди. О, аз въобще не го и мисля. Не боли кой знае колко. Трябваше да накараме доктора да извади куршума. Трябваше да се махнем от този щат, без значение как. Успяхме, това е важното. Смешна работа. Знаят ни имената и с онази чистка в Колорадо, и с плакатите. Весела история. Още ли мислиш за весели неща, Джулай? Май да. Така и не се върнахме. Двама бели и един черен. Двама бели и един черен обраха банка в Тексас и търсеха сребро в Денвър. Ами Дуранго? Ами банката в Монроуз. Не виждам нищо весело. Сигурно. Но да си видиш името и нарисуваната физиономия на плакат. Не си приличахме много. Но достатъчно, за да довтаса онзи шериф в Флагстав. Колко станаха вече, някой знае ли? Трудно е да се каже. Онези двамата от хайката и онези от списъка. Убивахме само онези, които се опитваха да ни убият. 5 или 6. За една година. А на колко възлиза плячката? Към 1300 на човек. И колко ни останаха? Не е много. Какво значи всичко това? Говорим си. Не ми се приказва повече. Шестима бяха, доколкото си спомням. През цялото време това ти беше в главата. Или те, или ние. Нямахме избор. Трябваше да ни убият. Те бяха в правото си. Понякога имам чувството, че са ни убили. Ако Сегура не се беше появил с онзи кон, онази нощ. Никога не съм съжалявал за този момент. Лошият Джим. От сега нататък просто Джим, като дядо ми. Дядо му. Гробище Трес Пинос Салинас Монтерей. Кротко, момче! Спокойно! Това проклето копеле. Джонти, разкарай този кон оттам. Заради сладката трева. Сигурно е подушва. Прочете табелата и за това говориш, така, нали? През цялото време. Хайде, Джим. В Монтерей ще ти дам овес и жито. Навън, момче. Вирджилио Сегура се опита да обере банката ни, убит през 1881.
Не е неделя, нали? Не, вторник или сряда. Странно, няма жива душа. Не е смешно, Джулай. Какво? В онзи бар някакъв мъж с пушка ни наблюдаваше. Видях стрелци по покрива вляво. Боже мили. Навсякъде са. Май нас чакат. Не може да бъде. Никой не ни знае в Калифорния. Невъзможно. Знаят ни. Никога няма да види Монтана. Няма да седя с кръстени ръце, докато ми надянат примката на шията. Дайте да се махам от тук. И то бързо. Прав си. Останаха ми $100. Обзалагам се, че с Джими ще ви бием този път. Към океана ли? Точно така. Ваш ред е. Към океана! Да се махаме! Бързо! Бягай, Джонти! Бягай от тук! Биди! Биди! Джулай! Съжалявам, приятели. Съжалявам, че разбрах толкова късно.
Кротко, момичето ми, всичко ще е наред. Вече няма да си свободна, но има и по-лошо от това. Далеч по-лошо от това да гониш крави в Монтана. Момичето ми. Гледахте филма «Лошият Джими». Ролите озвучиха артистите Даниела Йорданова, Георги Георгиев Гого, Стефан Сърчеджиев Съра, Здравко Методиев, Силви Стоицов. Преводач Майя Мавродиева. Тон режисьор Светомир Цветков. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.
Джеймс Бролин, Ричард Раунтри, и Джон Кларк Гейбъл. Във филма "Лошият Джим". Участват още Хари Кери Джуниор, Рори Калдун, Тай Хардин, Пепе Серна, Брус Кърби, Джо Джордж и други. Оператор Дейвид Голие. Музика Джейми Шериф. Сценарист и режисьор Клайд Уеър. Не стреляйте! Долу оръжието! Бял съм. Забрави, докато не те видя с вдигнати ръце, сър. Все едно, какъв цвят са. Вече ги вдигнах. Имате ли храна и вода? По дяволите. Приятели така ли пристигат? Канех се да извикам, но